Да, събрали сме се тук с вас да ви зададем няколко въпроса, като може би направо да започваме. Първият въпрос е така може първо с да и не, да кажем, гласували ли сте на европейски избори? Така да започнем, например. Да, разбира се. Да. Гласували? Гласували не идват да видим. Къде се гласува? Аз съм гласувал, както и почнал да се гласува до оня ден. Прекрасно. Аз съм гласувала. Не съм прекъснала. Не съм пропускала нито един избор, за каквото и да било. Винаги съм гласувала. Гласувала съм. Гласували сме. Да, технолог по вино. Да питаме, например, баба Еванка, вие защо гласувате? Ами гласувам за по-доброто на България. Ако става въпрос за европейските депутати, бих искала да изказват мненията и посланията на българите, а не да се влияят от другите и да гласуват заедно с тях, независимо какво е тяхното мнение. Защото не съм чувала един депутат от българите в Европарламента да е предложил някаква тема за разискване спрямо България или някаква друга тема. Ако да сподели защо всъщност да е гласувал друг и да желая? За по-добър живот. Аз също съм гласувала на всички избори и искам, няма какво да виним евродепутатите, а би трябвало да се уредят нещата тук в нашата си, било то здравеопазване, било то образование, и сега да нямаме, да не можем да стигнем никъде, стачки да имат отделните производители. Тъй, че да се работи повече върху състоянието на България. Не знам дали трябва да кажа, че сме на последно място поред пенсионерите. Добре, ако вие бяхте евродепутати, какво бихте направили за нашето младо поколение? Например, като бивши настоящи учители, например за образованието нещо. Ами, първо искам да приветствам това, че стана безплатно държавната поръчка във висшите учебни заведения. Искам повече стремеж към наука и знание. Знаете ли, в момента, сигурно четете и знаете, че в нашето образование има голям спад във всяко отношение. И във висшето образование имам представа от моята внучка. Така че бих искала към вас да се обърнем и да подчертаем и да ви кажем: учете и усвоявайте знания, за да ги прилагате за доброто на такива като нас и като страната, нашата мила, хубава, най-хубава България. И аз имам внуци, внучки, имам внучка в чужбина, учи медицина. Имам внук, който спортува, но внука ми, както вървят нещата, ще стане българин. Ще си дойде, бащата е българин, майката е чехкиня. Но тя желая и купни от много години да живее тук в България. И аз съм моля да се обръща по-голямо внимание на младежта, на спорта. Внука ми спортува един нов вид спорт – флорбал. Даже ми го обясни, показа ми го какво представлява. Да има младите, път е, ние разчитаме на вас, път е даден, пътеката е готова за вас. Но да има младите къде да спортуват, живот да се чувства. Аз не знам, защото така здравословно премина повечето от времето ми тая година. Не съм контактувала с нито мъже, нито жени. Не знам тук докъде се стигна игрището на специално на квартал Въбел. Ние сме тук на няколко минутки път от това и не искам да бъдем така все на второ место. Нека и нашите внуци до някога, дай Боже, и вие да останете тук, нали, да има децата къде да спортуват, да учат, да работят, да бъдем един ние,
жив град, хубав. Каквото ние, вече бъдещето ние сме предали на вас, ние каквото можем, ще помагаме. Но обичаме си града, обичаме си квартала и каквото можем за хигиенизиране било, каквото можем, съгласна съм да помагаме. Също искам да изкажа мнение за обучението на младите. Аз бих искала да се премахнат делегираните бюджети към училищата, защото ми се струва, че учителите гледат бройките на децата, а не наблягат на тяхното обучение. И това е моето искане. Иначе, както върви, виждаме, че някои не могат правописно да пишат, други не могат да четат, дори на по-голяма възраст. Не се набляга на обучението, а се набляга на бройката. Зато бих искала да се премахнат делегираните бюджети. А що се отнася до културата? Ние, както виждате, възрастни хора над 70-80 години, гледаме да възстановим обичаите, обрядите и песните, които са пели нашите родители, баби и хората съответно. Имаме и танцов състав към читалището и ние сме благодарни на читалището, че те не спонсорират. Иначе ние живеем в клубовете само с един членски внос. Колкото по-малко са членовете, толкова по-малко са и средствата, транспорта, вече се увеличават цените на транспорта, таксите за участие започнаха да стават големи и затова читалището ни спонсорира и ние проявяваме известна дейност, за да можем да предадем нашите песни, хора, обичаи на младото поколение. И доста като вас има участници. И в танцовия състав, и в певческия на читалището, в Белчанки. И ние се радваме на младите. Радваме им се. Нашият клуб винаги е, как да ви кажа, съпричастен към живота на селото, към живота на вас, младото поколение. Вие трябва да продължите като бъдещи евродепутати, да продължите да се грижите и за нас, възрастните, и за вас, които ще продължат всички обичаи, всички живота да бъде по-хубав на България. А иначе евродепутатите, всички са свързани с техните партии там. Различните държави, да речем либерали и демократи и така нататък. Това не знам дали им дава възможност свободно да изкажат какво мислят за нас, за българите и какво трябва да направят. Имам 7 правнука и чакам и правнучета. Ти какво мисли такова на мене? Аз съм плодна, имам много оставено. Искам, защото България остана с по едно дете. Едно дете, всичко да е за него. Ами не бива така. Трябва малко да се пуснат тези млади хора. Ако се предоставят условия, ако се предоставят условия, ще ги... Точно така, точно така. Да действат, да има много важен въпрос. Да има условия. Социален статус, да. Демографски и социален статус. Е много пагубен. Ако вие мислите да продължите образованието, да мислите за нашата България, значи обърнете особено внимание на раждаемостта. А това ще го правите вие. Никакво едно. Аз, когато бях учителка, казвам 2, за да има просто възпроизводство. Или 3. Така че те са радостта. Много е хубаво да имаш едно детенце в къщи. Много. Това е цялото богатство. За мен парите не са толкова важни, колкото да има поколение. И то добро. Преди всичко физическото възпитание.
Защото във Въгъл, въпреки казваме, че всички институции, но дайте едно помещение на младите, дайте стадиона, замрял. А преди ние бабите ходехме и гледахме мачове, гледахме сбирки. Когато моите деца бяха, те безплатно ходиха на море. Безплатно ходиха по кръжоци рали. Който го влече рисуване там, който го влече игра или рисува нещо някакъв друг, винаги след обед биваха заети с някаква дейност, която не им позволява да пушат, какви бяха те продават свободно сега. Няма наказание. То сега не е такова. Не може по наше време да подминеш край учителя, да не си смъкнеш шапката или баретата и да кажеш добър ден. А сега гледам гимназиалните там до горе до гимназията, той насядали по бордюра. Що такова? Аз без барета ще отида на училище, не мога да ме отпуснат. Значи, освен домашното възпитание, трябва и училище да се наблегне. Домашното излиза и в училище. Кажете, вашите правомощия какви са? Като ученици на това училище или? И като представители, посланици на Европарламент. Ами, ние, разбира се, младши посланиците, ние сме си от училище. Това е като кръжок, нали? В нашето училище, ръководителя ни е нашата госпожа по български, Анета Милева. Да, знам. И като цяло ние, честно казвам, аз преди да се включа в програмата, не знаех абсолютно нищо за това как функционира Европейския съюз, Европарламентът най-вече. Като цяло на нас ни даде възможността да разберем как функционира света около нас. Освен това имахме и шанса да пътуваме по проекти Еразъм Плюс. Това е програма на Европейския парламент, в която може да отидем за дали седмица, дали ако вече сме студенти, може за един семестър, да се обучаваме в друга държава от Европейския съюз. И казвайки го това, ми хрумна въпроса. Вие някога искали ли сте да учите в чужбина? Идвало ли ви на къла, когато сте били, примерно преди да станете студенти? Да отидете някъде другаде? Нашето поколение никога не е мислило да ходи в чужбина. А за работа? Има ли възможност? Не само в България. Ходила съм на 3 екскурзии в социалистическия район, но се с награди в Унгария, другата беше Румъния и следващата Одеса. Но ние не знаехме друга държава. Само в България. И заплатите бяха почти на всички една. Нямаше човек, ходиха по кръчмите тогава, с пивница бяха. Ако има някой лентяй, както казваме, изкарваха го, хайде, премираха го нали? Нямаше безработица тогава. Ако случайно не искаш да учиш, търси ли? Отиваш на кафенето, пиеш кафе, независимо какво. Минаваше полицията и да питаш ти какво правиш. Що ли си на работа, защо не чудо? Моментално намираха работа на всеки ден. Нямаше така свободен режим на... Всеки беше образован. И трудолюбиви бяха тогава хората. Нямаше така да чакат на готово сега, на помощ, нямаше такива работи. Всичко беше организирано и живота беше организиран тогава. Не може да е сега да работиш една работа, да я напуснеш и да идеш на друго. Това беше много трудно. Имаше помирен за хората. За да кандидатстваш в търговище, тук какво ще ти... Да се живеят живота и беше спокоен живота. Какво прави впечатление на някои, които са наши гости от друго место? Казват квартал сте. Тук средата, центъра на квартала, свинщина. Абе не виждат ли, извинявайте, не са всички млади като вас, ама толкова кохчета има сложени там циментини,
чашките от кафе на пейката сложени. Ама защо бе, човече? Фасовете на земята. Култура нула. И това прави впечатление на такива хора, които ни идват на гости отдалеко. Квартал сте, на няколко минутки сме от града. Просто за образованието е под всякаква критика. Както виждате, има хора от нашето поколение, които мислят както за вас, така и за бъдещето ни. Така че тези няколко избрани човека, които сме, се обещаваме да помогнем по някакъв начин. Депутатите много ни обещават, пък нищо не дават. Ами не за това ние да сме депутати. Аз казвам за депутатите. Не се отчитат. И аз искам да ви задам още един въпрос и евентуално да ви помоля после да ни изпеете една песен. Ще изпее. Ако нямате проблем, разбира се. Няма проблем. Да. Много хумористични знаят. Прекрасно, много такива се радваме. За деня на виното и на любовта. Това, което говорим, откъде черпите, откъде получавате информацията за Европейския съюз, Европейския парламент в днешно време? Телевизията. Телевизията и пресата. И интернет. Пресата, който може да чете, който не може да чете, телевизията не изпуска. Интересуваме се за живота в България, за живота в Европейския Тук, като съюз. дойдем, тук развиваме някой път някоя тема. Да, чудесно. Единственото, което можем да ви кажем сега е: вие гласувате, продължавайте докато можете, защото... Знаете ли кога са следващите евроизбори? Да. В рамките на няколко месеца, но точната дата не знаем. Ами, най-вероятно ще са на 9 юни. Да. Така че, знаете вече. Чудесно е вашето посещение и ние ви благодарим, че дойдохте, зададохте въпроси и се интересувате от нас, възрастните хора. Вие дързайте и следвайте вашите желания, не посягайте към алкохола и наркотиците особено. Сигурно има продавачи покрай училище, не може да няма. Бъдете упорити, учете и знайте. Това ви пожелавам. Ой, вино, винце, бяло и червено, как ти гледам капката, свалям си шапката. Ой, вино, винце, бяло и червено, как ти гледам капката, свалям си шапката. Ой, вино, винце, бяло и червено, ти продаде винце на какакера. Ти продаде винце на какакера, чувала с пипера. Ой, вино, винце, бяло и червено, ти продаде винце на какакина. Ти продаде винце на какакина, шемната машина. Ой, вино, винце, бяло и червено, ти продаде винце на баба Йордана. Ти продаде винце на баба Йордана, спалнята с юргана. Ой, вино, винце, бяло и червено, ти продаде винце на дядо Никола. Ти продаде винце на дядо Никола.
Браво! Браво!